Страничен ефект от противоепидемичните мерки, заради който се влиза в ареста. Младеж от Бургас, разгневен от факта, че трябва да напусне заведение в 23 часа, стреля няколко пъти на посоки с пистолет. Историята след малко. Започваме. Мария Бакалова стана първият български актьор, номиниран за Оскар. Мария Бакалова in Borat subsequent movie film. Още държави спират употребата на AstraZeneca. Европейската агенция по лекарствата ще разгледа тревожните случаи и ще реши остава ли разрешена в Европейския съюз. Прогноза. Пикът на вълната от коронавирус у нас ще настъпи до 3 седмици. Шестима българи са се прибрали с коронавирус от Занзибар. И още как ще летуваме у нас тази година. Министерството публикува инструкции. Декоративните зайчета не са играчки. Бум на изоставени животни, след като са подарени за Свети Валентин на хора, които не искат да ги гледат. Аз имам 3 зайка и 3 са спасени. Едното беше купено за плюшена играчка на деца, като на втората седмица се отекчиха от него. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосев. Добър вечер. Триумф на Мария Бакалова. Актрисата е с поредна висока номинация. Тази на Американската филмова академия. Оскар. Категорията е поддържаща женска роля, а конкуренти са и 3 изявени кинодами. Едната дори има Оскар. Дженан Дорал разказва за звездния миг на Мария. Мария Бакалова in Borat subsequent movie film. Мария Бакалова, първата българска актриса, която успя да покори върховете на Холивуд. 24-годишната българка доказа, че е сензацията на тази годишния сезон на наградите. От неизвестно за масовата публика лице, тя блесна с номинации за БАФТА и Златен глобус, а сега попадна и сред фаворитите за най-престижните филмови отличия. И макар преди ден да беше номинирана за Златна малинка, вече има шанс да получи Оскар. В категорията за поддържаща женска роля ще се бори с Глен Клоус, Оливия Колман, Аманда Сейфрид и Юн Юн Джун. Колман спечели Оскар преди година, а Глен Клоус има цели 8 номинации, но никога досега не е получавала заветната статуетка. Филма Борат 2 получи номинация за най-добър адаптиран сценарий, а партньорът на Бакалова, Саша Баран Коен, е сред имената в категорията поддържаща мъжка роля, но за процеса срещу Чикаго 7. А иначе, манк на режисьора Дейвид Финчер има 10 номинации, включително в категорията за най-добър филм и за Гари Олдман за най-добър актьор. Останалите 7 ленти с шанс за отличие са Бащата, Земя на номади, Процесът срещу Чикаго 7, Момиче с потенциал, Минари, Юда и Черния месия и Без звуци в живота. Две дами написаха история. За първи път две жени са номинирани за режисура. Клои Чао, която спечели Златен глобус за Земя на номади, и Емерод Фенел за Момиче с потенциал. 93-та церемония по раздаване на наградите Оскар ще се проведе на 25 април. За първи път в историята си от две места. Познатия Долби театър и историческа бивша ЖП гара в Лос-Анджелис. Наградите на Американската академия за кинематографично изкуство бяха отложени с близо 2 месеца заради пандемията. И от бляскавия свят на киното обратно към тревогите на ежедневието ни. Националният оперативен щаб прогнозира пик на заболелите у нас от сегашната вълна до 3 седмици. Присъствието на премиера Борисов от щаба увериха, че пандемията и натискът върху лечебните заведения са под контрол. И още през март в страната ни трябва да пристигнат 500 000 ваксини. През последното денонощие 681 са положителните проби у нас, а в повечето европейски държави са между 7 и 30 хиляди. Ситуацията в нашата страна продължава да бъде добре контролирана, което рефлектира върху контролиран натиск върху лечебните заведения. Близо 339 000 са вакцинираните в България до момента, а от април ще бъде продължен договора за доставка на ремдесивир. Тъй като има много псевдоексперти, които дават примери или с Унгария, или с Сърбия, или с Гърция, нека напомним и, че мерките там са тотален локдаун, затворено всичко.
или почти всичко, докато в България има абсолютно нормален живот. Поръчани са 2 милиона дози от четвърта ваксина, първите количества от която се очакват. 10 милиона дози ваксини са поръчани за България, стана ясно още на съвещанието. От Pfizer имаме 1 милион поръчани дози, плюс 2 милиона и 900 хиляди допълнително дози, близо 3 милиона и 900 хиляди. От Moderna имаме 1 милион. До седмици се очаква пик и след това спад на заболеваемостта. Следващите 2 до 3 седмици е решаващия последен штурм срещу вируса. Аз съм убеден, че дори да бъдат преминати цифрите от ноемврийско-декемврийския пик, така или иначе в рамките на тия 2-3 седмици ние ще стигнем върховните стойности и ще започне спад. През март у нас ще пристигнат 480 000 дози ваксини. Световната здравна организация започва разследване на тревожните сигнали, че е възможно ваксините на AstraZeneca да образуват тромби в кръвта. Големи европейски страни през последните часове обявиха, че спират употребата на ваксината на британско-шведската компания. Този ход на Германия вече е последван и от Франция и от Италия. Очакванията са сега големи и са насочени към Европейската агенция по лекарствата, която трябва да реши дали и кога ваксината на AstraZeneca ще може да бъде пусната в употреба отново. Нидерландия съобщи за 10 случая на неблагоприятни странични ефекти след употреба на ваксината на AstraZeneca. Става дума за вероятни тромбоза и емболия, но при нито един от случаите не е имало понижени нива на тромбоцитите. Властите съобщиха за тях часове след като нидерландското правителство спря временно вакцинационната програма след съобщение за съмнителни случаи в други страни, по-точно Дания и Норвегия. Бяхме информирани от здравните власти за редица случаи, които имат нужда от по-нататъчно разследване. При тези случаи има рядка комбинация от образуване на съсирец и тромбоза и намаляване на кръвните тромбоцити с нарастващ риск от кървене. Това се е случило в 6 случая в чужбина и европейските медицински власти съобщиха за тях. Това означава, че сега натискаме бутона за пауза като предпазна мярка. Да се надяваме, че ще можем да продължим отново след няколко седмици. Вакцинация с AstraZeneca в Нидерландия няма да има най-малко до 28 март. Спирането и става на фона на започналите днес в страната парламентарни избори. Междувременно стана ясно, че 60-годишната жена, починала от кръвен съсирек в Дания след ваксина на AstraZeneca, е имала твърде необичайни симптоми според датската агенция по лекарствата. Жената е била с нисък брой на кръвните тромбоцити и съсиреци в малките и големите кръвоносни съдове, а също така и с кървене. Няколко подобни случаи бяха засечени в Норвегия. Германия също спира вакцинирането с AstraZeneca. Следвайки препоръките на института Пол Ерлих, правителството от предпазливост спира прилагането на ваксината на AstraZeneca. Това е на фона на нови съобщения по случаи на тромбоза, които са във времева връзка с вакцинацията с AstraZeneca. Европейската агенция по лекарствата вече съобщи, че няма индикации случаите да са причинени от вакцинацията, но всички очакват решението и за AstraZeneca на 18 март. На този фон Европейският съюз смята да започне преговори за покупката на руската ваксина Спутник, съобщи агенция Reuters. Представител на съюза е заявил, че за да започнат преговори е необходимо искане от 4 европейски държави. У нас все още чакаме резултати от проверката на смъртния случай на вакцинирана 57-годишна жена от пловдивското село Йоаким Груево. Те обаче ще станат ясни най-рано утре, уточниха за БНТ от катедра съдебна медицина в Пловдив. А епикризата на жената ще бъде готова най-рано в края на седмицата. Здравните власти на национално ниво за пореден път увериха, че протоколът от аутопсията не показва наличието на тромбози, нито на антитела след досег с коронавирус. До момента се знае, че жената имала заболяване на кръвоносните съдове, които на места са били напълно запушени, както и данни за прекаран инфаркт. Чакаме и други резултати. Да, до два дни трябва да приключи проверката в болницата в Благоевград по случая с починалата след осложнение от коронавирус 43-годишна бременна жена. Тя е постъпила за лечение в многопрофилната болница миналия понеделник. Дали има грешка в лечението, предстои да установят две проверки. Вътрешно болничната и тази, назначена от медицинския надзор. Антония Сокалинска следи случая на място. Здравей, какви са новините? Здравейте и от Благоевград.
От многопрофилната болница за активно лечение в Благоевград твърдят, че са направили всичко възможно, за да спасят живота на жената. Тя била на 43 години, бременна в петия месец от разложкото село Драглище. Постъпва тук в Благоевградската болница в понеделник, още същия ден е била настанена в реанимация. Свикана е специална лекарска комисия, която да избере най-доброто лечение за жената. Направен опит тя да бъде транспортирана и до столично лечебно заведение, но за съжаление в събота е починала тук в Благоевградската болница. Дали има лекарска грешка, както казахте, ще установят две проверки. Тази, която започна в болницата, вътрешноболничната, както и проверката на медицинския надзор. Ето и подробностите. Няколко дни преди да постъпи в болницата в Благоевград, 43-годишната бременна жена е била с температура и оплаквания. Състояние като грипно. Кашля. Жената ме е потърсила в петък, аз веднага съм я посъветвал да постъпя в болница. Но за мен беше идеалният вариант още в петък хората да постъпят на болница, а респективно колегите да ги насочат там, където трябва. Бременната жена е приета за лечение в Благоевградската държавна болница в понеделник. Трудно дишане, температура, леко така цианоза, не е добро състояние. Ние веднага я насочих към реанимация. Близки на жената разказаха, че дори били помолени да купят лекарства за болната и да ги занесат в реанимацията. Били са хапчета, дали са. С другия ден даже не накараха и кръвна плазма. Има редки случаи, в които при липса на лекарства в аптеката и спешност от приложението им може да си изпишат лекарства, но изрично трябва да се обясни, че близките трябва да си вземат фактура, която се осребява в касата на болницата. Въпреки лечението, състоянието на жената се е влошило, като от болницата в Благоевград твърдят, че са направили опит да преведат бременната за лечение в столично специализирано заведение. Категорично казаха, че нямат възможност, поради това, че леглата и при тях са заети. От майчин дом казаха за БНТ, че са назначили проверка по случая. В близките дни се очакват и резултатите от проверките в болницата в Благоевград. Паралелно се извършват две ревизии във връзка с лечението на жената. Вътрешно болнична и тази на медицински надзор. Тук в болницата в Благоевград към момента са настанени три бременни жени, които са с коронавирус. Две от тях са с много леки симптоми, но една е в средно тежко състояние. Благодарим ти, Тони. Антония Сокалинска от Благоевград за случая с починалата бременна жена с осложнения от COVID. Още чакаме резултати. Да, освен това, отново сме близко до рекорди, които си надявахме да забравим. Над 7100 души с COVID в момента се лекуват в болница. Това значи, че ни делят само 143 души от рекордните. 7244 хоспитализирани на 14 декември. И ето защо от утре болниците в столицата трябва да увеличат леглата си за COVID пациенти с още 20%, съгласно заповедта на здравната инспекция. Ето каква е ситуацията в столицата. 70% от всички легла в 42 столични болници до часове трябва да бъдат подготвени за COVID пациенти. До днес 50% от капацитета им следваше да е резервиран за тази цел. Така местата за пациенти в средно тежко състояние ще достигнат над 3700, а за интензивни 344. Според директора на столичната здравна инспекция, ситуацията е напрегната. В някои от големите лечебни заведения леглата свършиха или почти свършиха. Това са COVID леглата, с които от утре трябва да разполагат най-големите болници. В Александровска обаче казват, че ако изпълнят тази квота, трябва изцяло да преустановят дейността на спешната си хирургия, тъй като всички интензивни легла, с които разполагат, ще бъдат за COVID пациенти. По този начин и да има донорска ситуация, тя няма да може да се осъществи. Света Анна също имат резерви. Те вече са разкрили 270 легла. Според Българската болнична асоциация трябва по-прецизно да се преценява коя болница колко допълнителни легла да разкрие. Те се обявиха и против спирането на плановия прием, особено в специализираните болници. Увеличаването на броя на леглата е механично. Не се прави на база преценка кое лечебно заведение вече с запълнен капацитет и да му се увеличат леглата, а на общо основание, подобно на предходните два бума, се увеличават бройките, което има много сериозни последствия за болниците.
По-рано днес в здравната инспекция се проведе среща с болнични директори. Прави се внимателен анализ на това, да не би да бъдат ощетени пациентите, които нямат COVID заболяване, за да могат да бъдат лекувани и те, и особено в спешни състояния. Ако е необходимо, ще подхождаме индивидуално към всяко едно лечебно заведение, така че да можем то да поеме тежестта на пациентното поток. Заетостта на болничните легла в столицата ще бъде обсъдена и утре на среща между здравния министър, директори на болници и регионалната здравна инспекция. Сега към един показателен случай, а изводите от него са разнопосочни. 20-годишен от Бургас реши да изрази недоволството си от противоепидемичните мерки, като стреля с пистолет в бургаско заведение. Поводът е работното време в пандемията. Трябвало е да напусне обекта в 23 часа и това не му е харесало. От трите изстрела, които произвел, за късмет няма пострадали. Историята от Давид Цукнаров сега. Добър вечер. Намирам се пред заведението, където се е разиграла случката. Все още си личат следите от изстрелите, които обаче не са следствие на междуличностен конфликт. Например, по-скоро са един вид изразяване на недоволство срещу противоепидемичните мерки или по-скоро тези, които ограничават работното време на заведенията. Стрелецът, криминално проявен младеж, е бил клиент в същото заведение, който обаче не е искал да си тръгне след 23 часа, когато обектът е трябвало да затвори. Произведените изстрели са от въздушен пистолет. Според полицията обаче за такъв не се изисква разрешително, тъй като не може да убие човек. Но повече по случая вижте в репортажа. Неприятният инцидент се е разиграл в това заведение в бургаският комплекс Изгрев на връх 8 март. Малко преди 23 часа той е трябвало да затвори, но последната компания, която останала вътре, не искала да си тръгне. Искаха да стоят още и да им пуснем музика. Но нямаше как, трябва да затворим в 15 часа. Веселиха се момчетата, напиха се, бях на бара, не видях нищо, само чух, че стрелят. Компанията е била на ето тази маса. След няколко подкани да напуснат заведението, се е стигнало и до изстрелите. 20-годишният Христо изкарал въздушен пистолет и произвел 3 изстрела. 2 в прозорците на заведението и 1 в стъклената врата. Сигнала за инцидента в полицията обаче е подаден 4 дни по-късно. Той си е тръгнал, но впоследствие е установен от полицейските служители, които иззели записи от видеокамерите на обекта, както и извършили разпити на свидетели очевидци на инцидента. Установена е самоличността на извършителя. Клиентите на заведението, повечето от които редовни, са притеснени след случилото се. Тези неща са неприятни на всеки един човек, нали? Което е дошъл примерно да си каже някой приказка с познати приятели и да дадат някакви лумпини, да направят някакво такова деяние, защото от такива неща се случват и по-лоши. Стрелецът е бил задържан за 24 часа, а по-късно освободен. Събират се доказателства, след което да му бъде повдигнато обвинение за хулиганство и нанасене на материални щети. 28-годишен рецидивист от Омуртаг, осъден да излежава в затвора 5 години и половина при първоначален строг режим, се е скрил в специално направен от него тайник в къщата си. На 12 март полицаи от Омуртаг посещават адреса, но когато се опитват да го задържат, младият мъж стреля под тях с газовия си пистолет. 28-годишният О.М. живее на тази улица в тази респектираща къща. На двора има няколко агресивно настроени кучета от различни породи. Освен от тях, къщата се охранява и от няколко видеокамери. Ама заради момичета всичко стана най-напред. Но иначе беше много добро момче, способно. Завърши в Търново строителен техникум и е много способно момче, много добре работи. Баща му има строителна фирма, майка му в Германия работи и му дава, много му пращаше пари. Първо имаше законна жена, има детенце на 6 годинки, ама тя жената го провали. На 12 март полицаите от районното управление са установили, че мъжът се намира в къщата си, пристъпват към задържането му. Намират го в това специално направен тайник скривалище, откъдето той е стрелял по тях с газово-сигнален пистолет, за да осуети задържането си. Непосредствено след задържането му е извършено претърсване и изземване в условията на неотложност в жилището, обитавано от лицето,
като са установени различни видове наркотични вещества. 28-годишният мъж вече е приведен в следствения арест в град Шумен. Сменяме темата и минаваме на тази свързана с туризма. Маските и дистанцията остават задължителни в туристическите обекти и този сезон. А дистанцията между чадърите на плажа трябва да е 4 метра и половина, като под тях могат да плажуват не повече от 2 души или едно семейство. Това става ясно от новата заповед на Министерството на туризма за противоепидемичните мерки през летния сезон. Още в късната ни емисия по света и у нас. И като говорим за туризъм, има 6 доказани случая на заразени с коронавирус сред завърналите се български туристи от Занзибар. Пред БНТ главният държавен инспектор, доцент Ангел Кунчев, обясни, че пробите ще бъдат проверени и за новите варианти на вируса. Задължителната 10-дневна карантина за прибиращите се от Африка ще продължи за неопределено време, именно заради опасността от пренасене на опасните варианти на вируса. На среща с здравния министър утре, туроператорите пък ще настояват да бъдат предупреждавани за предстоящи мерки в бранша поне 15 дни предварително. Ирина Цонева по темата. За всички, които се прибират от Африка, здравните власти предлагат експресно изследване още на летището. За останалите изследването се прави в последния от 10-те дни карантина, съобщи доцент Кунчев. За да са сигурни и те, че не са носители на някакъв щам на вируса, а и ние, че вече след падане на карантината, те не представляват опасност за никого. Така нареченото пълно геномно секвениране, което доказва дали заразените са носители на някои от новите варианти на коронавируса, се прави седмично за над 100 проби. Затова към момента все още няма данни дали шестимата заразени от Занзибар са носители на британския, нигерийския или пък на южноафриканския вариант. Водещото при наложената задължителна карантина е здравето и живота на хората, подчерта Кунчев. Ние не сме някои злобни хора, които искат да провалят почивката на някой, а искаме да гарантираме и на тези хора, които отиват по тези дестинации, и на тези, които ще контактуват с тях при връщането, че това е напълно безопасно. Начинът това да стане е чрез проследяване наистина на всички завърнали се, така че е много рано да кажа до кога тази мярка би продължила да съществува. Докато има риск. Решението за карантината у нас е взето на базата и на съобщения от Испания и Белгия за вече възникнали огнища, вследствие на завърнали се от Танзания туристи. Над 10 000 пък са българските туристи, които вече са се записали за пътувания до Занзибар, Тунис, Египет, Марокко и Кабо Верде този и следващия месец. От Обединението на туроператорите обясниха, че не възразяват срещу мерките, но настояха. Заповеди за разпускане или затягане на мерки при пътуване да имат 15-дневен гратисен период, т.е. за поне 15 дни предварително да се знае, че такава заповед ще се наложи. Математиците на БАН правят модели, които спокойно могат да предвидят с 15 дни напред как ще върви заболеваемостта. От Обединението питат и защо под общ знаменател се поставя цяла Африка при положение, че там има над 50 държави с различно ниво на разпространение на коронавирус и различни мерки. В много европейски страни нигерийският вариант също вече е наличен, но за пристигащите оттам карантина няма, каза още Балтов. През следващите няколко дни предстои здравни власти и туроператори да обсъдят какви ще бъдат мерките и ограниченията по време на пътуванията за предстоящите великденски празници. Първата среща е утре с професор Костадин Ангелов. Очаква се и отговор на казуса – дали карантината ще важи за многобройните туристи, избрали курорта Шарм ел-Шейх в Египет, намиращ се на Синайския полуостров в азиатската част на страната. Доцент Ангел Кучев обясни, че в момента този казус се обсъжда и решение ще бъде взето скоро. А германското правителство предупреди, че вдигането на ограниченията за пътуване на германските граждани в Испания и Португалия в никакъв случай не е покана за посещение на Майорка. Майорка им е любим курорт. Пристигащите оттам вече не подлежат на задължителна карантина при завръщане в Германия и мнозина в страната се надяват да посрещнат Велик ден в екзотична атмосфера. Остров Майорка е сред най-атрактивните дестинации за германски туристи и изваждането и от рестриктивния списък на Берлин вещае наплив за великденските празници. От 21 март германският туристически оператор ТУИ ще предлага полети до Майорка от Хановер, Дюселдорф и Франкфурт. Очаква се рязък скок на резервациите в последната минута. Позицията на германското правителство по отношение на пътуванията остава без промяна. Липсата на предупреждение не е покана за пътуване. Продължаваме да призоваваме да не се пътува без необходимост с цел туризъм, включително зад граница. Това обаче е решение, което всеки трябва да вземе самостоятелно.
За Великден испанците не могат да пътуват между автономните области, но страната приема туристи от други страни в Евросъюза. Очевидно е приятно за хората, които искат да пътуват, и собствениците на къщи тук. Много съм доволен, че можем да пътуваме отново. Испанските туроператори и браншовите асоциации приветстваха решението на Берлин, което изважда от черния списък Балеарските острови и автономните области Кастилия, Ла-Манча, Валенсия и Екстремадура. Германските туристи обаче трябва да представят негативен PCR тест, направен до 72 часа преди пристигането в Майорка. Заболеваемостта в Испания на седмична база падна рязко. За Майорка този показател е 20 нови случая на 100 000 жители при 72 за Германия. Берлин извади от рисковия списък и португалските Азорски острови, но предупреждението остава в сила за столицата Лисабон и най-южната провинция Алгарве, наричана Европейската Калифорния. И още от света. Руският опозиционер Алексей Навални публикува в Инстаграм своя снимка от изправителната колония 2 в Покров, във Владимирска област, не в Майорка, където изтърпява наказанието си. Наричам новия си дом нашия дружелюбен концлагер, пише Навални. Критикът на Кремъл беше в неизвестност за адвокатите си, след като беше отведен от следствения изолатор миналия петък. В Покров Навални е бил посетен от своите защитници. София. Над 15 000 нарушители на пътя са засечени от камерите за видеонаблюдение. На този фон от ПВР стартират нова акция заради тревожни данни, свързани с инциденти на пешеходни пътеки и ЖП прелези. Преди 4 месеца Надежда сигнализира столична община за опасна отсечка в квартал Младост 3. Живеещите тук настояват за надигната пешеходна пътека или светофар, тъй като наблизо има детска градина. Тук нищо не се спазва. Има няколко случая на блъснати дечица. Отговор на сигнала все още няма. На мястото забелязваме и друг проблем. Пътният знак е поставен зад уличен стълб. Така изглежда една от пешеходните пътеки в столичния квартал Младост. За шофьорите маркировката е почти незабележима. Може би трябва да се повторят още един път там, да се виждат по-добре. Не всички шофьори спират, винаги трябва да се оглеждаме. Ние виждаме, че тук след всяка зима нашите пътеки половината и повечето ги няма. Оказва се, че пешеходните пътеки у нас не са никак безопасни. 94 са пешеходците, които са блъснати на пешеходна пътека или са загинали на самото пътно платно. Това е близо една трета от всички загинали от миналата година. От МВР заявиха, че патрулите ще подават сигнали за проблемна маркировка. За миналата година имаме над, може би, 5000 писма на цялата страна, които са отправени именно такива препоръки, не само за пешеходни пътеки, за знаково стопанство. Пътеките като цяло не са добре осветени, не всички са надигнати, липсва маркировка, липсва качествени материали. От столична община заявиха за посвател нас, че имат готовност да започнат полагането на нова маркировка, когато времето се стабилизира. През 2020 са подменени или монтирани нови над 3000 пътни знаци. Обезопасени са над 20 от най-натоварените пешеходни пътеки, а на 103 е изградено допълнително осветление. Над 15 000 нарушители са засечени от камерите за видеонаблюдение, а сигналите са подадени на пътна полиция. Взриви се стара цистерна на бензиностанция във Враца. Пострадала 50-годишен мъж. Бензиностанцията не работи от години. Избухнала е, защото служител се опитал да среже старата цистерна. А в нея, преди време, е съхранявано гориво. И нещо важно, срокът за изготвяне на техническите паспорти на сградите, за който говорим толкова много, ще бъде удължен до края на 2024 година. Това съобщи днес министърът на регионалното развитие Петя Аврамова. В момента този срок е до края на 2022, като предложението срока да се удължи с 2 години е предвид сложната ситуация, в която се намира обществото заради пандемията. Всеки ден плащаме цената на пандемията. Почина Константин Марков, основател и басист на група Тангра. Популярният български музикант си отиде след усложнение от COVID-19. Любимец на публиката, талантлив и усмихнат, Косю Марков остава завинаги в сърцата на музиканти и почитатели. В края на 60-те влиза в първата българска рок-група Бандераците, а през 76-та основава Тангра. В началото на 90-те заедно с Кирил Маричков създават първото българско рок-радио Тангра. Последните години Косю Марков свираше и в спорната формация Легендите.
А представителят на Република Северна Македония на Евровизия Васил Гарванлиев направи видеообращение във Фейсбук. В него той обяснява, че има български паспорт от 20 години, заявява и, че интервюто му, което циркулира в интернет през последните дни, е на повече от година. В музика нема политика, нема раса, нема боя. Има любов, има човешство, има енергия. Ако некој е повреден од тоа што јас го направив, не намерно, многу случајно, јас се извинувам од се срце. Не се извинувам за тоа што сум јас. И към един необичаен проблем, бум на изхвърлени декоративни зайчета след Коледа и Свети Валентин. Ветеринари и доброволци, които спасяват и лекуват изоставените зайчета, а след това им намират осиновители, алармират за това. Един от последните случаи е в столичния квартал Надежда, където декоративно зайче в клетка беше изхвърлено до контейнер за отпадъци. Намират се най-често до кофите за буклук такива животни, с различни абсцеси, с чупени крайници, с омазани, увъргалени в разни масла и други вещества. Изхвърлена до контейнер, продадена като дефектна стока, спасена от това да бъде сготвена. Това са историите на Биянка, Карамела и Съни. Днес те живеят втори, но щастлив живот, както и още стотици спасени зайчета. Имам три заека и трите са спасени. Едното беше купено за плюшена играчка на деца, които на втората седмица се отекчиха от него. Имам едно зайче, което беше оставено пред магазин тук в София в Кашон. И друг зайче, което е със специални нужди. От началото на годината организацията Bunny Rescue е спасила над 20 изхвърлени зайчета, които търсят осиновители. Не даваме зайчетата ни да са гледани в клетка. Ние ги даваме кастрирани, вакцинирани с паспорти и с всичко необходимо. Обучаваме се осиновителите, но просто държим те да имат финансовата възможност за в бъдеще да продължат ветеринарните грижи. Зайчето, което преди около месец беше намерено в столичния квартал Надежда, обаче не успя да бъде спасено. Не знаят колко живее, т.е. ако зоомагазин ги подвежда с ами, ще пее 5-6 години, аз казвам и то ще би компания за 11 години и те ми стресват се. А от Bunny Rescue молят хората, които са решили да се разделят с зайчето си, просто да си дадат време. Да пуснат обява в социалните мрежи, или да потърсят в интернет организация, която да може да им помогне да намерят нов дом на зайчето. Не просто да ги изхвърлят на улицата. И ако някой е решил да подари зайче, без да е сигурен, че то ще получи най-добрите грижи за винаги, да подари просто плюшена играчка. Една внезапна мартенска градушка ще ви покажем. Сега тя удари Стара Загора. Днес след обяд. Близо 10 минути над града падаха ледени късове, големи колкото грахови зърна. Няма нанесени щети, не са пострадали хора и автомобили, но за кратко улиците в града бяха покрити в парчета от градушка. За съществено застудяване, проливни въдележи, дори сняг се говори в прогнозата за времето. Подробностите след минути. Пролетта пак се отдалечи. Кога ще бъде избран новия президент на Българския футболен съюз и ще има ли промени в първата ни лига? Ще разберем от спортните новини. Преди това, гласовете на България с Марина Матева. Така се разделяме. Приятна вечер.